На линията сега е по Фейсбук доцент Михов. Здравейте! Здравейте! Как сте в този момент? Взеха ли ви на вас проба, както на всички депутати? Нормално, да. Тази процедура не е особено сложна, малко неприятна, но бърза, така че резултатите до утре ще бъдат ясни за всички народни представители. Всъщност, те стават и по-бързо, може и до довечера да стане ясно. Възможно е, да. Да. Сега, кажете как ще работи парламента в тази ситуация. Аз чух разни коментари, които са просто така от този, от онзи, най-различни. Доцент Менда Стоянова каза, че не е възможно дистанционно да работи парламента. От друга страна, Конституцията задължава всички да са присъстващи в парламента. Какво ще се прави в тази ситуация? Така е, Конституцията повелява, че народните представители трябва физически да се съберат, за да се осигури кворума и да започне заседанията. Мисля, че утре някъде около обед се предвижда заседание на Председателския съвет, където ръководството на Народното събрание, заедно с ръководителите на парламентарни групи, ще обсъдят как да се осъществява работата на Народното събрание въз основа и на медицинските данни за здравното състояние на всеки народен представител. Несъмнено Народното събрание трябва да заседава, трябва да взема важни решения, които засягат цялата страна и кризата. И мисля, че ще се намери и законни, и технологичния вариант да се минимализират рисковете за здравето на всеки народен представител и същевременно да се вземат необходимите решения, които виждаме, че динамично променящата се среда налага. Сега, чувам разни варианти. Искам да зная вашето мнение, кое според вас е най-така удачно, че депутатите може би ще заседават в някои от големите зали, в Народното събрание, което се строи все още. Там има една огромна зала, че ще няма да стоят един до друг или ще се намери друга зала, в която да стоят на разстояние. Единия вариант. Втория вариант да бъдат по няколко души в различни стаи. Оказа се, че не е възможно, нали, тъй като сте много хора, 200, много хора, повече от 100 човека не биха могли да се експонират в както правителството, както Висшия съдебен съвет или Конституционния съд направиха, те са по няколко човека. Не е възможно всичките народни представители да са онлайн в един и същи момент, на един екран. Да, има различни варианти. Трябва да кажем, че е изградена новата заседателна зала на Народното събрание, която се намира в бившия партиен дом. Доколкото ми е известно, тя е напълно завършена. Не е разположена, доколкото знам, системата за гласуване в нея. Тя е доста по-голяма и по-просторна. Несъмнено, че народните представители трябва да бъдат снабдени и да се снабдят и да ползват всички индивидуални средства, маски, ръкавици, и заседанията трябва да бъдат по възможност организирани по такъв начин, че да се спазва определена дистанция между тях. Това са технологични въпроси. Те са разрешими. Как ще бъдат разрешени, още веднъж казвам, зависи от общото съгласие, от общото решение. Трябва да подчертая, че това са технологични въпроси, а не политически, и спекулацията на тема политическа изгода в тази криза не би трябвало да бъдат приемани сериозно. Очевидно е, че Народното събрание, въпреки така пресилените коментари на опозицията, е институция, която трябва да работи и да гарантира законността и правовия ред в държавата. Сега, има ли лош вариант, при който парламентът няма да може да работи? Представете си, че не искам да плаша някого или да вещая страхоти, но
Но представете си, че има няколко заразени депутати, че се окаже невъзможно да се съберете и да работите. Тогава ще останем без парламент на практика. Изразявам своето лично мнение. Дори да има и други, не дай Боже, заразени народни представители, в дадения случай е въпрос на лична отговорност, изпълнението на задълженията на народен представител, и мисля, че тук карантинните правила не могат да бъдат поставени. Ние трябва да вземем важни решения, както по въпросите, засягащи кризата, така и поред други въпроси. Този голям успех с намалението на цената на газта трябва да бъде въведено в законодателна рамка, така че хората да могат да си получат, да бъдат възмездени за надвнесените, оказалото се надвнесените средства за ползване на топла вода и парно през миналата година. Това трябва да бъде законово уредено. Това е в полза на всички български граждани. И още веднъж казвам, карантинните правила тук не трябва да се прилагат. Доцент Михов, стигаме до болния въпрос. Тези дни ВМРО пусна една декларация с така призив да се вземат социални мерки, икономически мерки. Сега ще ви помоля да ги разясните вие в подробности, без да ги изреждам аз. Но мога само да ви така насоча по отношение на моята гледна точка. В много страни българите, които ние включваме, казват, че са защитени, че никой не остава на улицата, никой не се страхува, както, например, включвахме от Холандия, от Дания. Има система, която внася спокойствие в обществото, а не голяма тревога. В България от финансовия министър чухме някои мерки, но те всъщност на практика не закрилят хората. Бихте ли казали сега вашите мерки какви са, вашите предложения? Малко по-подробно под този ъгъл. Не, помогнахте с това, което казвате. Нашата основна идея е, че днес трябва сериозно да се говори за икономическата и финансовата страна на кризата. Очевидно епидемиологичните мерки, очевидно здравната система ще се справи с измеренията на заразата. Въпросът е щетите и жертвите да бъдат минимализирани. Сега на дневен ред трябва темата за икономическите и финансовите измерения на кризата. И за това ние предлагаме една много съществена стъпка. Така както имаме даже две институции, два органа, засягащи медицинската страна на кризата, Националния оперативен щаб и Медицинския съвет към Министерския съвет, така е необходимо и да се концентрира усилията и потенциала политически, икономически, научен и финансов в един икономически съвет към Министерския съвет. И сега съществува такъв съвет, но ние предлагаме той да бъде действително оперативен и ако трябва да бъде разширен, който да решава три основни въпроса. Първо, да анализира икономическите и финансовите измерения на кризата. Второ, да генерира идеи за действия на изпълнителната и законодателната власт съобразно развитието на кризата. И третото, да наблюдава банковата система и способността на фирмите и гражданите да обслужват своите кредити. Ние сме предложили няколко основни направления в тези мерки, засягащи дейността на Българска народна банка и банките, където предлагаме да се въведе така наречената кредитна ваканция, която внимателно да бъде приложена, без да влизаме в подробности, към всички онези физически лица и фирми, засегнати от кризата. Българска народна банка да осъществява един прецизен мониторинг и да бъдат променени правилата за така нареченото включване в черния списък на кредиторите, централния кредитен регистър, като предлагаме до сега действащото
правило за 90 дни необслужване на кредит да бъде увеличено на двойно на 180 дни. Така ние смятаме, че ще запазим кредитори, които са притиснати до стената от обстоятелствата, да не попаднат в черния списък. На следващо място ние предлагаме една активна дейност на държавата спрямо собствените си задължения към фирмите и настояваме за оперативно, успешно възстановяване на ДДС-то на онези фирми, които имат право да възстановяват ДДС. На следващо място разплащаме с всички фирми за извършени услуги, доставки и задължения по договори от страна на държавата. Т.е. държавата да плати това, което е получила вече и така да подпомогне едни от най-коректните фирми и юридически лица. И на следващо място в областта на туризма е нещо, което е по-така любопитно. Ние предлагаме на българските граждани да бъдат осигурени ваучери в размер на 100 лева за бъдещето използване в областта на туризма в България. На практика в момента държавата няма да направи никакъв разход в тази посока, но ще даде възможност след преминаване на кризата българските граждани да бъдат стимулирани с тези ваучери в размер на 100 лева на всеки гражданин, да ползват туристически услуги в страната, а това е една субсидия за този голям бранш в нашата икономика. Но още веднъж подчертавам, основната ни мисъл е един сериозен дебат, който да начертае мерките, да бъдат разположени във времето и да осигури една целенасочена и последователна политика в действията на държавата за защита на националната икономика, за защита на българския бизнес, на българските трудещи се и гражданите като общо в тази криза. Сега, следващия въпрос, който стои е за този дълг, който се кани да вземе правителството от 10 милиарда. Не са ли много тези пари? Защо се стигна до такава грамадна цифра според вас? Отношението на ВМРО по този въпрос взето ли е? Питали ли са ви? Вземането на дълг е в такава ситуация, можем да кажем, и оправдано, и целесъобразно. Това е разчет на Министерството на финансите. Не сме коментирали и не сме така. Имаме общо становище поради естеството на бързото развитие на кризата и взетите мерки. Но аз мисля, че България е в добро финансово състояние. Това го казват не само правителството и финансовия министър, това го казват и много икономисти и експерти. Има сериозни надежди, че този дълг ще бъде при изгодни условия. По-важен е въпросът в каква посока ще бъдат използвани тези средства. И тук мисля, че е необходим един сериозен разговор. Добре, благодаря много за вашето включване. Разчитам, че скоро пак отново ще можем да говорим, когато има развитие на ситуацията. Много ви благодаря. Желая ви здраве.